Златните бижута, които носите, наистина ли са от истинско злато? Наскоро в САЩ се разпространи шокираща измама, която може да заблуди дори експерти. Ето въпроса. Как се правят тези фалшификати? Някои хора потапят сребърни гривни в златиста течност, като мигновено ги превръщат в лъскави златни гривни. Те изглеждат почти идентични с истинското злато, но цената им е едва 1/10 от цената на истинското злато. Още по-измамно е, че използват специален камък от Бангладеш, наречен кай камък. Цветът му е почти идентичен с златото. Не се привлича от магнити, не плува във вода, не променя цвета си под огън и когато се разреже, все още е златист отвътре. Може да заблуди почти всеки стандартен тест. Нищо чудно, че тези фалшиви златни бижута заливат черните пазари в САЩ и Югоизточна Азия, като безброй хора плащат огромни суми за безполезни фалшификати. Така че може би се питате как можете да избегнете измама. Първо, не се доверявайте само на очите си. Легитимните магазини използват рентгенови лъчи или радиационни тестове. Второ, винаги проверявайте пълномощията на продавача и стойте далеч от улични търговци и подозрително ниски цени. И ето последния въпрос. Ако някой ви сложи перфектно изглеждаща златна гривна, продавайки я само за няколко стотин долара, бихте ли я купили? Напишете ни в коментарите. Не забравяйте да споделите видеото с приятел или близък, който искате да предпазите.